Четвърта глава на 7 част. Божественият модел. За нас има само един Бог, Отец, от когото е всичко и ние за Него, и един Господ Исус Христос, чрез когото е всичко и ние чрез Него. 1 Коринтияни 8 глава 6 стих. Всичко, което получаваме в този живот, идва при нас чрез Божествения модел. Този модел ни се разкрива чрез личностите Отец и Син. Този модел намира своя източник в Отец, от когото е всичко, и след това се придвижва към нас чрез личността на Христос, чрез когото е всичко. Като получатели на тези благословения, за нас е от жизнено важно значение да различаваме ясно персоналността и индивидуалността на всяка личност в този божествен модел. Цитирам: Бог, който много пъти и по много начини е говорил в миналото на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, като постави наследник на всичко, чрез когото също направи световете, който, бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество, и държейки всичко чрез словото на своята мощ, и след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието в висините. Евреи 1 глава 1 до 3 стих. Цитирам: Защото както Отец има живот в себе си, също така е дал и на Сина да има живот в себе си. Йоан 5 глава 26 стих. Библията разкрива ясно Отец като великия източник на всичко и Синът му като негов точен образ, който е получил всичко от него. Щом като Синът е получил всичко от своя баща и е негов точен образ, единственият начин, по който можем да ги различим в умовете си, е когато приемем, че Синът е дошъл от Отец, наследявайки всичко от него. Неговото наследство е тайната за запазването на персоналността и индивидуалността на всеки от тях. Неговото наследство също изяснява и откроява последователността от когото и чрез когото на божествения модел. Като четем писанието, можем да намерим няколко примера, където е копиран моделът от когото и чрез когото. Някои от тези примери се припокриват поради каскадното естество на Божиите благословения, които текат през няколко съда. Следва таблица. Източник от когото, след това канал чрез когото и препратки. Източник Отец, канал Син. 1 Коринтияни 8 глава 6 стих, 1 Коринтияни 11 глава 3 стих, Евреи 1 глава 1 до 3 стих. Съпруг, съпруга. Битие 3 глава 16 стих, 1 Коринтияни 11 глава 3 стих, Ефесяни 5 глава 25 стих, 1 Петрово 3 глава 1 стих. Баща, майка. Изход 20 глава 12 стих, Ефесяни 6 глава 1 стих, Колосяни 3 глава 20 стих. Майка, деца. 1 Тимотей 2 глава 15 стих. Христос, съпруг. 1 Коринтияни 11 глава 3 стих. Христос, църквата. Ефесяни 5 глава 25 стих. Пророк, свещеник. Изход 4 глава 16 стих. Левит 8 глава 36 стих. Старейшина или пастори, стадо. 1 Петрово 5 глава 2 стих, 1 Солунци 5 глава 12 до 13 стих. Цар или управител към поданици или граждани. Римляни 13 глава 1 до 3 стих, 1 Петрово 2 глава 13 до 14 стих. Библия към пастор или старейшина. 2 Тимотей 4 глава 2 стих, 1 Петрово 5 глава 2 стих. Колкото по-цялостно е следван този модел, толкова повече благословения ще протичат към нас и семействата ни. Например, когато почитаме нашите бащи и майки, на нас ни е обещан дълъг живот. Когато почитаме с любов тези, които са над нас, ние сме благословени от тяхното проповядване на Словото и увещанията им за един живот на благочестие. Освен директните благословения на радост, щастие и дружба, които протичат към нас чрез този божествен модел, съществуват също и защитаващи благословения, които можем да придобиваме чрез канала.
При всички случаи, онзи, чрез когото идват нещата, има както протекцията, така и авторитета на онзи, от когото идват нещата. Като пример за това колко защита може да има едно дете, виждаме, че първо, детето е защитено от майката. Второ, която е защитена от нейния съпруг. Трето, който е защитен от полицията. Четвърто, която е защитена от правителството. Пето, което е наредено от Бога. Вземайки това в духовна посока, ние виждаме, че първо, бащата е увещаван от старейшините или пастора. Второ, които са подчинени на Божието Слово. Трето, което е написано от пророците. Четвърто, давано е и все още се дава от Христос. Пето, който го е приел от неговия баща. Колкото повече се придвижваме към позициите, отразяващи божествения модел, толкова по-големи са защитата, благословението, мирът и радостта. Ключовият принцип на плана на Отец е, че първо, всички неща се получават чрез един канал, а не директно от Отец. Второ, всички неща са моделирани според Отец и Неговия Син. Бунтът на Сатана внесъл концепции, които рушат този божествен модел. Според небесния ред, първоначално Луцифер бил под властта на Христос, който пък бил под властта на своя баща. Писанието ни казва как Сатана е пожелал да промени божествения модел. Цитирам: "Как си паднал от небето, ти си яйна звезда, сине на зората. Как си отсечен до земята, ти, който тъпчеше народите. А ти казваше в сърцето си: на небесата ще се изкача, над Божиите звезди ще извися престола си и ще седна на планината на събранието в крайния север. Ще се изкача над висотата на облаците, ще бъда подобен на Всевишния." Исаия 14 глава, 12 до 14 стих. В тези текстове виждаме едно същество, което не се стреми да бъде под защитата и грижата на божествения модел, а по-скоро се стреми да бъде като, т.е. да отразява Всевишния. Първоначално това означавало, че Сатана искал да бъде направен равен на Христос, вместо да е под неговата власт, така че да може да докладва директно на Отец, без да бъде под Христос. Посредством божествения модел Отец пристъпил към защита и отбрана на своя син и изявил отношението, което той поддържал с цялото творение. Христос не се защитил и не заговорил в своя защита. Всичко това било извършено от Отец. Сатана отхвърлил заповедта на Отец за поклонение и почитане на неговия син и тогава пожелал да бъде точно като Всевишния. Поклонението ни на Бога се основава единствено върху нашия прочит на Божието Слово. Знанието ни за Него идва при нас посредством това, което Той ни е разкрил, чрез Неговото Слово и чрез това, което Той е създал. Разбирането ни за това, кой е Бог и поклонението ни към Него, докато живеем на този грешен свят, се случва единствено в ума. Ако се отклоним от ясните изявления на Писанието, умовете ни веднага ще изпаднат в идолопоклонство. Целта на Сатана е да ни накара да отидем отвъд Словото, за да възприемаме Бог в умовете си под някаква различна форма от божествения модел. Така той отнема от нас защитната ограда и спечелва повече достъп, за да ни контролира, притежава и унищожава. Обърнете внимание, че Сатана пожелал да стане точно като Всевишния. Посредством един коварен процес, Сатана заблудил християнския свят да направи Христос точно същия като Отец. Докато християнският свят се покланя на Бога чрез неговите различни вероизповедания, фигурата, възприемана като втората личност на Божеството, е всъщност една формулировка на Сатана. Представяйки Христос абсолютно еднакъв на Отец във всяко отношение, Сатана обърква човешкия ум чрез закона на неотличимостта, т.е. че щом две неща притежават абсолютно същите качества и не могат вече да бъдат ясно разграничени по-отделно посредством загубата на тяхната индивидуалност, те се превръщат в едно мистериозно единство. Централната цел на сатанистката стратегия да ни отнеме благословението и защитата причинява покваряване на умовете ни относно божествения модел.
Той се опитва да ни съблазни чрез придаване на онзи, който е чрез когото, същите атрибути като на този, който е от когото. Съблазнявани сме чрез това, което се явява като желание за възвишаване на личността в канала, но на практика се случва точно обратното. Когато онзи, който изначало е чрез когото, се превръща все повече в от когото, ние все по-малко сме способни да виждаме разликата, докато единственото, което остане, не се превърне в две или дори три в от когото. Това довежда разума до колапс, отваряйки по този начин вратата към мистичното. Този простичък и малък процес е тайната на мерзостния запустител. Има изобилни доказателства, които показват къде се случва това изкривяване и изопачаване на божествения модел. Вземете следните примери. Католицизъм. Католицизмът взема думите на свещеника и ги превръща в равни на словото на пророците, съдържащо се в Библията. Посредством този процес словото на римския епископ напълно заема мястото на писанията. Ето един пример. Папата има власт да променя времена, да анулира закони и да се разпорежда за всички неща, дори относно заповедите на Христос. Декретал де транслат епископ кап. Протестантизъм. Като реакция спрямо това извращение, протестантизмът възстановил словото като единствен авторитет за съвестта, но тогава Сатана успял да изопачи този процес, отнемайки целия авторитет на пасторите и водачите на църквата. Всеки чете Библията за себе си и това е правилно, но и всеки се чувства напълно свободен, когато си поиска да изобличава и събаря позицията на водачите. Сатана не го е грижа коя посока ще поемете, стига да пропуснете божествения модел от когото, чрез когото. Мрежовият ефект на протестантизма постоянно разцепва и разделя, за да остави след себе си една уязвимост към всеки вятър на учение и всяко издигане на харизматично ръководство. Примерите горе разкриват изопачаването на представата за пророк или свещеник в божествения модел. Нека отнесем това на едно друго ниво, където представата за мъж или жена е изопачена по отношение на свещенството или пасторството. Свещенството. Сатана отново е потикнал католицизма в една посока, а протестантизма в друга. Сатана е тласнал католическата църква към предоставяне на абсолютна власт и контрол на мъжете свещеници, причинявайки по този начин неизказана скръб и мизерия за жените. След това той повлиял на протестантските църкви да издигат ролята на жените чрез едно положително желание и им дал глас в църквата, подарявайки им същата позиция като тази на старейшините и пасторите. Това довежда до един ускорен каскаден ефект при възприемането на брачното равенство, който кара ума да слее в едно двете части на божествения модел, скайки мъжките и женските единици към нагласа на ума от типа унисекс. Тъй като всяко отражение на божествения модел става объркано и подвеждащо, елементите, чрез когото излизат от протекцията на тяхното съответствие от когото, бивайки освободени чрез просветеното съравенство. Тогава Сатана може да влиза и да наранява децата ни, съпругите ни, църквите ни, пасторите ни, правителствата ни и целия ни свят. Наблюдаването на западното общество трябва да ни покаже, че всеки аспект на божествения модел е бил обезобразен и затова всички нива на защита са били превзети по един жесток начин от нечестивия. Единственият адвентен отклик, когато вижда извращаването на истината, е да се използва протестантският подход, като се отнеме меча от водачите на църквата, обвинявайки ги за деградацията. Сатана е доволен, когато се осъществява това дело. Той знае също, че това също нарушава божествения модел и че това ще продължава да пречи на църквите да бъдат благословени. Когато в гражданското, църковното и семейното общество ръководителите изискват от тези под тях да се покоряват на правила, които са в противоречие с личната съвест, не би следвало да се покоряваме. Но повечето ситуации с лидерство не включват директна заповед за престъпване на нечия съвест, а по-скоро случаи, в
които водачите се провалят във вярното изпълнение на собствената си воля. В такива случаи има някои библейски примери. Йосиф служил вярно на своя езически господар и извършил най-доброто, което можел, за да донесе благословение на дома му. В случая с Анна или я изобличил, че е пияна, и тя отговорила кротко: „Не, господарю мой“, и обяснила своята ситуация. Тя не се обърнала да изобличи свещеника за това, че държи в разпуснатост синовете си и причинява трудности с жертвите. Въпреки че Давид бил помазан от Самуил, за да замести Саул, Давид не желаял да издигне ръката си, за да премахне Саул. Той не искал да докосне Господния помазаник. Тези и други случаи показват, че към отстъпилото ръководство трябва да се подхожда уважително и апелиращо, а не бунтовнически, винаги умолявайки Бога да благослови съответните лидери и да им помогне да изпълняват дълга си правилно.